отново, скъпи приятели, продължаваме с вашите въпроси около ангажирането на Кими Райконен в екипа на Ферари, около неговото завръщане в Маранело. Действително много гледни точки, много детайли, много допълнителни, но важни информационни елементи натрупваме един върху друг през последните дни. И аз сега бих искал да се върна към въпросите на Йордан Златков, който ме пита дали ме изненадало ангажирането на Кими Райконен в екипа на Ферари. Още повече, че сами аз казах преди известно време в една от нашите срещи, че не очаквам да има промяна. Също така Йордан Златков ме пита и за онова, което Аман Парман ми каза в нашото последно интервю от това лято за ангажирането на нов инвеститор. Изобщо, каква е истината за решението на Кими Райконен от една страна да напусне Лотус, където беше безспорен крал, и от друга страна решението на Ферари да го ангажира? Първо, по темата за напускането на Лотус и финансирането на Лотус, трябва да отбележим няколко неща. Сделката по придобиването на около една трета от собствеността на тима от страна на инвестиционния фонд Infinity, пак подчертавам, той няма съвършено нищо общо с автомобилната компания Infinity, която е част от групата Renault-Nissan. Този инвестиционен фонд с предимно арабски капитали, брунейски капитали също така, не приключи напълно своята сделка до момента с Жерар Лопес и няма фактически преведени никакви пари към тима на Лотус в момента. Това е една от информациите, които според мене накараха Кими Райконен да не приеме предложението да продължи да ръководи и да бъде най-важният човек в тима на Лотус. Другият факт, който научих на Монца от мои много близки приятели, бе свързан с невъзможността на Жерар Лопес да продаде други 30% или може би същите 30% от отбора на Рено. Компанията Рено никак не е доволна от своето, как да кажа, оставащо в сянка присъствие в успехите, които постига напоследък, да речем, Red Bull, защото там на преден план излизат други марки, а Renault с техния много сериозен принос за постигането на тези добри резултати в работата на двигателя, защото един от ключовите компоненти, например, в успехите на Red Bull напоследък, именно обдухването на дифузиора, създаването на тези прекрасни ефекти на притискане с кланда ефектите, всичко това е свързано с работата на Renault, но то не се експлоатира по възможно най-добрия начин. Жерар Лопес, познавайки много добре ситуацията в управителния съвет на гиганта, се опитва вече няколко месеца да продаде една трета от отбора отново на Рено. Рено да получи отново част от предприятието в Енстън, да се ангажира много повече с него, с развитието през следващите години. Но и тази сделка практически не е финализирана, не е осъществена. Знайки много добре тези детайли, знайки много добре общия бюджет на своя отбор в момента, виждайки, че в крайна сметка Лотус е един от отборите, които не са достатъчно добре финансирани, според мен Кими е направил извода, че перспективата за развитие не е така добра, както е при Ферари. Каквото и да си говорим, Ферари поне от гледна точка на финансиране никога не са изпитвали никакви затруднения. Тъй, че това е част от решението на Кими. Много близкият до него Хеки Култа ми каза, че неговата собствена заплата вече не е фактор, защото той тъй или иначе има изключително добри банкови сметки, пълни с пари от години. За него признанието да постигне един добър резултат е много по-важно вече, отколкото признанието, което би получил с една малко по-висока или малко по-ниска заплата. Така че последната оферта, която отправена от Лотус към него,
съвсем не е била по-малка като заплата в сравнение с това, което ще взима в Ферари, без сумите да са съвсем конкретни. Но според мен Кими действително е много по-зрял и много по-добре обмисля всяко свое решение, отколкото това изглежда на пръв поглед. И избора от негова страна да се върне в Ферари е изключително прецизно направен от гледна точка на възможностите, които би получил чисто теоретично. Никой не знае какво ще стане през следващата година, кой какъв автомобил ще извади. Ферари през последните години, това е тема на няколко анализа в нашия последен брой на списанието, който излиза тази седмица по будките, не направиха нито едно техническо решение, което останалите да следват. В същото време и Макларан, и Red Bull направиха серия от нововъведения, които дават тон в развитието на техниката. Lotus направиха два чудесни автомобила през последните години и при тази драматична промяна в правилата би могло да се случи така, че да излезнат напред, поне в следващият сезон, като техника, като автомобил, но гаранции за това практически няма. От гледна точка на Ферари, избора на Кими Райконен, мисля, че говорихме за това, е свързан с няколко неща. Първо, Кими е абсолютно доказано бърз пилот. Шанс, който те ще имат в преценката на качествата и на собствения си автомобил, защото всички тези критики за това, че колата не е достатъчно бърза, че е пета по скорост в по-голямата част от състезанията напоследък, биха могли да се променят с едно по-добро управление на следващия тим автомобил от страна на Кими, отколкото на Алонсо. Да видим дали това няма да се случи. Лично моето мнение е, че вероятно в квалификациите Кими би могъл да вземе предимство без някакво така. Да се обзаложа в тази посока, вероятно състезанията Лонсо ще постига една идея по-добри резултати. Но това е, пак казвам, чиста теория. Никой не знае, при положение, че толкова много ще се променят колите, кой от тях как ще се справи с автомобилите. Имаме едно прекрасно сравнение за стиловете на каране на Кими и на Фетел. Ще видим, просто бъдещето е, затова е толкова интересно, защото действително при тези големи промени в спорта могат драматично да се разместят пластовете, съотношението на силите да се промени много. Следващ въпрос, който пак е свързан, може би, с ангажирането на Кими. Динко Танев ме пита дали има яснота относно бъдещия екип, който ще работи с него в Ферари. Не знам до момента дали всичко това вече е договорено в преговорите между Робъртсън и екипа в Маранело. Но, доколкото разбирам, с много голяма доза сигурност, Роб Смедли, състезателният инженер на Фелипе Маса, който чисто теоретично би трябвало да продължи да работи с Кими през следващата година, също ще напусне Ферари, ще отиде в Уилямс, където да работи с Пат Саймънс, а най-вероятно, заедно с Кими, в тима на Ферари ще пристигне неговия рейс инженер Марк Слейт, който сега работи с него в Лотос. Просто вероятно това е част от условията, които Кими е поставил. Там насетне, кои други специалисти ще работят с него, много трудно бихме могли в момента да кажем с достатъчна доза сигурност. Още въпроси за Кими, на много голяма част от тях вече отговорих. И сега да продължим по-скоро с въпросите, свързани с останалата част от главните фигури в Формула 1. Има страшно много въпроси, свързани с Рос Браун и евентуалното негово преминаване в екипа на Уилямс. По-добър
специалист ли е Пади Лоу или е просто по-ефтин, ме пита Йордан Златков, тъй като много го силни са слуховете за това, че Рос Браун ще отиде в Уилямса, неговата позиция на тим принципъл на шеф на отбора на Мерцедес във Формула 1 ще се вземе от Пади Лоу. Какво можем да очакваме от комбинацията Рос Браун, Пат Саймънс и така нататък? Онова, което научих на Монца, е, че действително вероятността Рос Браун да напусне Дакли е много голяма, независимо от видимо по-добрите резултати на Мерцедес през тази година. Просто в Мерцедес вече има една заложена дългосрочна програма за развитие в бъдещето с водеща фигура Тото Волф, който е склонен да продаде своите акции на по-ниска цена на Рос Браун в екипа на Уилямс, т.е. Рос Браун да стане съдружник в отбора. Самия Рос Браун пък ще продаде своите активи в Мерцедес Гран При, тъй като и той има собственост в отбора, на много добри финансови нива на компанията. И общо взето ще спечели отново изключително добри пари от сделката, стига да се съгласи да бъде изпълнена тя по този начин, по който е замислена. А на негово място действително да стане шеф на отбора Пади Лоу. Дали обаче всичко това ще се осъществи, предстои да видим. По принцип Пади Лоу бе поканен на времето, още при 2 години, от Тото Волф да стане шеф на отбора на Уилямс. Но при положение, че самият Тото Волф взе позиция на спортен директор на Мерцедес и го изтегли в посока Мерцедес, очакванията са действително Пади Лоу да поеме функциите на шеф на Мерцедес. Пак има въпрос от вас, дали Пади Лоу е толкова по-добър, как изобщо може да се прецени доколко той би могъл да бъде успешен ръководител на екипа на Мерцедес в сравнение особено с Рос Браун. Много е трудно да се отговори на такъв въпрос. Все пак Пади Лоу до сега никога не е бил в подобна позиция. Беше технически директор на Макларан, беше в различни управленски нива на този отбор, който има много интересна структура. Сега в Мерцедес отново няма последната дума при вземането на решенията. Как ще се развият нещата в следващите години, ако той поеме отбора, а пък Рос Браун напусне и отиде в Уилямс, където да стане практически действащ шеф на отбора. Франк Уилямс вече и без друго е на повече от 70 години, особено в неговото състояние. Нещата никак не изглеждат леки за управление от страна на самия Франк в момента, заедно с Клер, дъщеря му, с Пат Саймънс. Мисля, че Рос Браун би върнал Уилямс вероятно в една позиция, в която вече почти сме забравили, че е бил. Пак трудно е да прогнозираме от сега, както с развитието на ситуацията в Ферари, какво би станало, ако Рос Браун напусне и отиде в Уилямс. При всички случаи обаче би била изключително интересна една подобна промяна в ръководството на Уилямс. Има един много интересен въпрос, пак в тази връзка, който е на Даниел Димов, който се интересува първо от приноса на Рори Бърни в развитието на колата на Ферари за 2014 година и накрая ме пита кой е по-добър, Едриан Ньюи или Рори Бърни, личното ми мнение. Първо за Рори Бърни. Рори Бърни е изключително добър специалист, още на времето в Толеман започна да дава решения, които направиха от този много скромен, малък английски отбор в крайна сметка един от добрите екипи в средата на класирането. След това ги купи Бенентон, започна да се развива нагоре целият отбор. В работата си в Ферари Рори Бърни бе изключително прецизен, много силен аеродинамик. Сега, дали той е по-добър или Едриан Ньюи, при положение, че през цели почти 2 десетилетия техните автомобили се сравноваваха с променлив успех,
Отново е трудно да се отговори, като функциите никога не са били абсолютно равнопоставени, за да можем да ги сравним пряко, защото Рори Бърни беше само конструктор на колата, докато Ньюри в момента е технически директор и управлява не само проектите при създаването на автомобилите, но и целите технически департаменти. Докато голяма част от организационната структура, от организационната работа в Ферари се поемаше и се ръководеше от Рос Браун. Така че трябва, може би, да противопоставяме Ньюри на Рори Бърни и на Рос Браун едновременно. По някакъв такъв начин бихме могли да ги сравним. Но Ньюи спечели изключително много успехи в момента, в който всичко във Формула 1 зависеше единствено и само от аеродинамиката. През следващата година много по-голяма тежест има и най-грубо казано механиката, макар че тук съвсем не можем да говорим при всички тия кинетични системи за генериране на енергията само за механика, но ще е любопитно действително какво ще бъде съотношението на силите до година, когато аеродинамиката няма да бъде, както в момента, абсолютно определящия фактор за успехите в Формула 1. Пак в тази връзка е един въпрос на Радостин Георгиев, който пък ме пита дали някога може да се завърне в Формула 1 граунд ефекта, ефекта на притискане или някои други позабравени от миналото решения. В класическия си вид ефекта на притискане, който се създава от конструкцията на автомобила, няма да се върне. Значи политиката е точно диаметрално противоположна. Това нещо да остане на втори план, автомобилите да станат малко по-малко зависими от аеродинамичните ефекти. Но, от друга страна, търсенията на инженерите са насочени именно към това да се използват решения от миналото. Значи голяма част от най-важните ключови технически достижения в момента на Red Bull, които всъщност Adrian Newey отново вкара в своите автомобили, са решения, които вече са били използвани в миналото. Значи използването на изгорелите газове е елемент, който имаше във формулите още през 85-та, 4-та, 3-та година, дори и първите опити с изгорели газове, които да създават притискане. Ефектите на затваряне на въздуха в дифузьора, пак изключително добре използван елемент в момента от Ньюи и Red Bull, е също част от граунд ефекта, част от решенията на Лотус през 78 година. Тъй, че като цяло не няма да се върне виждането от тези години да се търсят такива автомобили, които прилепват към пистата, но елементи от тях със сигурност ще се използват отново. И още един въпрос на Радостин Георгиев, който е свързан с негов очевидно любим пилот Хуан Пабло Монтоя, който постигна забележителни резултати, но не успя да спечели световната титла. Защо според мен се случи така и какво, нали, става в момента с Монтоя? Личното ми мнение е, че Монтоя беше изключително талантлив пилот, много добър пилот, блестящ състезател, но не спечели световната титла, защото, пак казвам, онова, което аз изпомня много добре от състезанието в Монца през 2003 година, бе факта, че той просто изневери на себе си. Имаше много силен натиск от страна на Ферари, на Бриджстоун, на една част от управлението на спорта, за това гумите Мишлен да бъдат променени. Те бяха променени, защото при движението си и свиването на каркаса увеличаваха широчината си над допустимите милиметри. Гумите бяха променени. Това доведе до много сериозна промяна в работата на Уилямс и на Макларен, които тогава бяха съперници на Ферари.
Това беше политически удар, който те понесоха, но чисто психологическия удар, който му той я понесе тогава, бе отстъплението, което той самия направи в името на спечелване на точките вместо на победата в конкретните състезания. И ако пак се върнем на основната тема през последните дни Кими Райконен, Фернандо Алонсо и Ферари през 2014-та, една от причините за това Монтойя да не успее да спечели световната титла бе и абсолютно така истинското равнопоставяне на пилотите в Уилямс. Ако има отбор, в който пилотите са били равнопоставени в различни етапи от неговата история, то това е Уилямс. Това е струвало няколко титли на Уилямс. И факт е, че примерно, аз си помня, тогава бяхме във Франция, на Нюрбургринг, едно след друго бяха състезанията, пътувахме с кола, беше невероятна бързината и на Монтойя, и на Ралф Шумахер. И двамата имаха равен шанс. Ако Монтойя бе получил малко повече подкрепа от отбора, можеше да е световен шампион. След Монца той просто загуби ориентация, наказаха го след един инцидент с Рубенс Барикело. Както винаги, разликата, както казва Ники Лауда, между световния шампион и останалите добри пилоти, обикновено е шанса. За мен при малко повече шанс, Хуан Пабло Монтойя може да е световен шампион. Тъй, че напрежението в финалната фаза на първенството, той не можа да го понесе. Що се отнася до това, което се случва с него в момента? Да, ясно е, че и в Наскар вече дните му са преброени, но той там твърде много се остави на приятната атмосфера, на липсата на това голямо напрежение, което съпътства Формула 1. Като цяло той винаги си е бил латино във всяко едно отношение, тъй че таланта му остана недостатъчно добре развит. И последен въпрос на Павел Петров, който всъщност е зададен доста отдавна. Може ли все пак Фернандо Алонсо да спечели световната титла през 2013 година, предвид настъпващото състезание в Сингапур? Бих отговорил, че ако Ферари се представят силно в Сингапур, успеят да направят автомобил, който е силен в Сингапур, който е силен в Абу Даби, който е силен на бавните завои в Корея, мисля, че шанс все още има за спечелване на световната титла от страна на Фернандо Алонсо и на Ферари. Но ще е изключително интересно, много ще съм любопитен да видя как ще работят новостите, които ще представят, особено в Ферари, още в тренировките за Гран-при на Сингапур. С това се разделяме. Благодаря за вниманието. Ще се видим отново след седмица.